как хубаво си поиграхме и как се веселихме. Ей, колко беше весело! Искате ли сега да си разказваме приказки? Искаме приказки. Коя приказка? Аз знам много приказки. Зная приказката за трите прасенца. И аз я знам. И още за Хензел и Гретел. И аз я знам. Пък аз знам една друга, за една питка. Интересна ли е? Много е интересна. Тогава можеш ли да ми я разкажеш? Мога, разбира се. Слушайте. Имало едно време една баба и един дядо. Бабо! Бабо! Къде е тази баба сега? Бабо Радо! Бабо! Старче! Какво си се развикал сега? Бабо, какво правиш? Какво правя? Плита ти пуловер. Пуловер си имам. Имаш пуловер, ама той е стар, а пък аз сега ще ти оплита един нов. Остави плетката, бабо. После ще плетеш. Сега ми се е дояло питка. Питка? Откъде брашно? Няма. Събери малко от хамбара, устържи нощвите и ще събереш. Дядо, щом си рекал, може, става добре. Дояла ти се питка, ще ти направя питка. Щом толкова ти се яде, дядо, ще посъбера брашънце. Да, ще събера толкова с малко трябва. Аз отивам в гората за дърва. Като се върна, да е готова. Добре. Сладка питка умесих за дядо. Хубаво я изпекох и с медет съм я намазала. Да му е вкусна на дядо и сладка. Той заслужава вкусна питка. Ще я оставя ето тук на прозореца да изтине. Като дойде дядо, ще си хапне сладко. А сега да отида да взема плетката, че да изплета и пуловера на дядо. Не ми се стои на прозореца. Ще отида в гората. Да, хоп, хайде, хоп. Избягах от баба и от дядо и сега ще се разхождам в гората, колко обичам. Колко е хубаво тук. Но чувам стъпки. Я да се скрия зад пънчето, че не знам кой ли идва. Олеле, олеле, скок-подскок. Уморих се да бягам през гората. Да знаете какво ми се случи. Олеле, Тъкмо се бях заврял в градината на бай Пенчо и исках да си изровя един морков, да си го хрусна така. Ама, леле, като изкочи кучето му, като ме подгони. Леле, и без малко да ми съдере кожухчето. Леле, и сега гладен съм си останал. Гладен. Да имаше нещо наблизо за хапване. Тук, на тази полянка, ми мирише на нещо вкусно. Не трябва да потърся. Тук някъде има. Я да видя аз, къде ли е това сладко нещо. Там няма. Я да погледна от другата страна. Няма.
сладка питке. Аз съм сладката питка. О, приличаш ми на много сладка питка. Както съм гладен, ще те изям. О, зайко, не можеш да ме изядеш. Ти не знаеш, аз съм една специална питка. Да. Аз съм питка Владичка, Владичка и мечичка. От съвар съм бебена, от къщи съм търгана. В пеща съм печена, с медет съм мазана. На дядо не се дадо, от баба избяга. Избягала си от къщи, така ли? Сега пък аз ще те изям. Не можеш, зайко, защото аз бягам много бързо и ще избягам. Чакай. Ей, зайко, идваш ли? Идвам, чакай, питке. Никого не чакам, зайко, никого. Чакай, как така? Как не ме чакаш? Ей, зайко! Избяга ми тази сладка питка. Ох, какво да правя сега? Какво? Нищо друго не ми остава, освен ще си хапна малко зелени листа. Как избягах от зайко? Да, колко бързо бягам. А сега пак чувам стъпки. Я да се скрия аз пак зад пънчето. Олеле, пребродих цялата гора. Гладен съм, ама нищо няма за ядене. Да ви кажа, снощи, като отидах до едни кошари и като се заврях в кошарите, как исках да си отмъкна едно сладко агънце. Ама като ме подушиха кучета, леле, кожуха ми смъкнаха, скъсаха ми панталона. Цяла нощ съм го шил, за да не ми е студено. Виж ти, нещо тук ми се струва, че има вкусно наоколо. Я да погледна тук. Нищо няма. Така ми се е сторило. Няма. Я да видя от тази страна. И пак не виждам нищо. Няма. Я виж. Здравей, вълчане. Здравей. Мен ли търсиш, вълчане? Теб търся, защото ми се струва, че си много вкусна. Да, аз съм една много хубава питка. Значи си хубава, казваш. Не ми остава нищо друго, освен да ти кажа, че ей сега на часа ще те изям. Здравей, вълчане! Здравей! Мен ли търсиш, вълчане? Теб търся, защото ми се струва, че си много вкусна. Да, аз съм една много хубава питка. Значи си хубава, казваш. Да, аз съм една хубава питка. Хубава и сладка. Да.
Не ми остава нищо друго, освен да ти кажа, че ей сега на часа ще те изям. Не. Не можеш да ми задеш, вълчане. А ти ли ще ми кажеш, че не мога? Не можеш. Аз не съм обикновена, нали ти казах? Аз съм една специална питка. О, специална. Да, О, че какво пък толкова може да ти е специално? Я гледай ти, специална. Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. От съвар съм медена, от мъжки съм търгана. В пейта съм печена, с медет съм мазана. На дядо ме се дадо, от баба и дяд. и отзай избягах. Та от теб ли, вълчане, няма да избягам. Няма да ми избягаш на мене. Ей сега, на часа ще те изям. Ако знаеш как бързо бягам. Няма да ми избягаш. Ей, вълчане, стигни ме, къде си? О, къде си ти? Сега ще те хвана, ама къде отиде? Хо-хо! Ето ме, вълчане, ето ме. Тук съм. Ти къде си? Тук съм аз. Ей, избягах му на вълчан. Избягах му. Уморих се да я гоня, тази вкусна питка, специална, но ми избяга. Какво да правя сега? Трябва да измисля нещо друго. Аз съм Меца Мецана. Меца обича медеца. Обичам да си хапвам медец. Да, много е вкусен медеца. Но вчера какво ми се случи да ви кажа? Така се разхождах и на една полянка с много цветя има и едно дърво, а в дървото хралупа, пълна с мед. И аз като тък му да бръкна с лапата да я оближа от медеца, че като ме нападнаха онези ми ти пчели. Изпохапаха ме цялата. После се къпах в горския поток да ми мине, не можах да си хапна от медеца. А сега как съм гладна. Ама, тук нещо подушвам. Мирише ми на медец. Да не би на тази полянка да има хралупа с мед. Я да видя. Не, няма нищо. Я да погледна сега от тази страна. И тук няма нищо. Ами защо така ми се струва? Я виж ти, коя си ти? Здравей, бабо Мецо! Здравей! Аз съм една сладка питка. Много вкусно ми мирише на мед. Ама питке, аз знаеш ли как съм гладна? Сега искам аз да те хапна. Мецо, не можеш да ме изядеш. Не можеш. Как да не мога? Не можеш. Чакай, къде бягаш? Чакай, питке! Мецанке, не можеш да ме настигнеш. Толкова бързо бягам. Чакай! Аз съм по-бърза от Мецанка. Ама къде отиде тази питка? Сега ще я стигна аз. Избягах от Меца. Избягах, да. Цялата гора обиколих, не можах да хвана вкусната питка. Гладна си останах. Какво да правя сега? Не ми остава нищо друго, освен да отида при старата круша. Ще си похапна малко нападали гнили крушки. Я чакай да вървя аз натам.
Избягах! Избягах! Колко се радвам! Каква бърза питка съм аз! Никой не може да ме настигне, никой не може да ме хване и да ме изяде. Ей, а сега пак идва някой. Чувам стъпки. Я да се скрия. Не напразно. В гората казват, че аз съм най-хитрата. Аз Лисана съм хитрана. Да, може да ми казвате лисица, хитрица, да. О, да ви кажа пък вчера какво ми се случи. Тъкмо щях да поискам на косето босето третото яйчице, че като ме подгони Шаро. И заради тази опашка, заради тази опашка без малко да ме хване. И си останах гладна. Да. Ох, как съм гладна и искам да намеря нещичко за хапване. Като че ли тук има нещо. Нещо ми мирише. Я да видя. Лиске, здравей! Здравей! Лиске, не можеш да ме изядеш, защото аз съм една специална питка. Така ли? Ами аз не искам да те ям, питке. Не. Така ли? Да. Аз не искам да те ям. Виж какво, аз много обичам да пея и защото съм една певица. Да, ти можеш ли да пееш? И аз пея хубаво, Лиске. Искаш ли да ти изпея? Изпей ми. Ладичка и метичка, от хълма съм метена, от мъжки съм търгана, в света съм печена, с медет съм мазана, на дядо ме се дадо, от баба избяга. Ами да, избягах, да. Да знаеш колко бързо бягам аз, Лиске. Да, от зайко, от вълчан, от мец избягах, да. Такава съм аз. Питке, ти много хубаво пееш. Ти можеш ли да ми попееш по-наблизо, защото напоследък нещо не дочувам добре. Можеш ли така да се качиш на пънчето, да си по-близко до мен? Така е добре. Ако може и да ми кацнеш на муцунката, за да те чувам още по-добре. Добре, Лиске. Ням. Изядох я глупавата питка. Да, не напразно в гората ми казват Лисана хитрана. Лисана хитрана съм аз. Как хубаво си поиграхме и как се веселихме. Колко беше весело. Искате ли сега да си разказваме приказки? Искаме приказки. Коя приказка? Аз знам много приказки. Зная приказката за трите прасенца. И аз я знам. И още за Хензел и Гретел. Аз я знам. Пък аз знам една друга, за една питка. Интересна ли е? Много е интересна.
Тогава можеш ли да ми я разкажеш? Мога, разбира се. Слушайте. Имало едно време една баба и един дядо. Бабо! Бабо! Къде е тази баба сега? Бабо Радо! Бабо! Старче! Какво си се развикал сега? Бабо, какво правиш? Какво правя? Плита ти пуловер. Пуловер си имам. Имаш пуловер, ама той е стар, а пък аз сега ще ти оплита един нов. Остави плетката, бабо. После ще плетеш. Сега ми се е дояло питка. Питка, а откъде брашно? Няма. Събери малко от хамбара, устържи нощвите и ще събереш. Дядо, щом си рекал, може, става добре. Дояла ти се е питка, ще ти направя питка. Щом толкова ти се яде, дядо, ще посъбера брашънце. Да, ще събера толкова с малко трябва. Аз отивам в гората за дърва. Като се върна, да е готова. Добре. Сладка питка умесих за дядо. Хубаво я изпекох и с медет съм я намазала. Да му е вкусна на дядо и сладка. Той заслужава вкусна питка. Ще я оставя ето тук на прозореца да изстине. Като дойде дядо, ще си хапне сладко. А сега да отида да взема плетката, че да изплета и пуловера на дядо. Не ми се стои на прозореца. Ще отида в гората. Да, хоп, хайде, хоп. Избягах от баба и от дядо и сега ще се разхождам в гората, колко обичам. Колко е хубаво тук. Но чувам стъпки, я да се скрия зад пънчето, че не знам кой ли идва. Олеле, олеле, скок-подскок. Уморих се да бягам през гората. Да знаете какво ми се случи. Олеле, Тък му се бях заврял в градината на бай Пенчо и исках да си изровя един морков, да си го хрусна така. Ама, леле, като изкочи кучето му, като ме подгони, леле, и без малко да ми съдере кожухчето. Леле, и сега гладен съм си останал. Гладен. Да имаше нещо наблизо за хапване. Тук, на тази полянка, ми мирише на нещо вкусно. Трябва да потърся. Тук някъде има. Я да видя аз, къде ли е това сладко нещо. Там няма. Я да погледна от другата страна. Няма. Има. Здравей, зайко! Мен ли търсиш? Да, теб търся, сладка питке. Аз съм сладката питка. Приличаш ми на много сладка питка. Както съм гладен, ще те изям. Зайко, не можеш да ме изядеш. Ти не знаеш, аз съм една специална питка. Да. Аз съм питка.
Floarica, floarica, imetica, o să învață medenă, o să știi să-mi târgână, voi sta să-mi pecină, să-ți vedeți în magana, Nadia Domeze Dado, o să избяга. Избягала си от къщи, така ли? Сега пък аз ще те изям. Не можеш, зайко, защото аз бягам много бързо и ще избягам. Чакай. Ей, зайко, идваш ли? Идвам, чакай, Питке. Никого не чакам, зайко, никого. Чакай, как така? Как не ме чакаш? Ей, зайко! Избяга ми тази сладка Питка. Ох, какво да правя сега? Какво? Нищо друго не ми остава, освен ще си хапна малко зелени листа. Как избягах от зайко? Да, колко бързо бягам. А сега пак чувам стъпки. Я да се скрия аз пак зад пънчето. Олеле, пребродих цялата гора. Гладен съм, ама нищо няма за ядене. Да ви кажа, снощи, като отидах до едни кошари и като се заврях в кошарите, как исках да си отмъкна едно сладко агънце. Ама като ме подушиха кучета, леле, кожуха ми смъкнаха, скъсаха ми панталона. Цяла нощ съм го шил, за да не ми е студено. Виж ти, нещо тук ми се струва, че има вкусно наоколо. Я да погледна тук. Нищо няма. Така ми се е сторило. Няма. Я да видя от тази страна. И пак не виждам нищо. Няма. Я виж. Здравей, вълчане! Здравей! Мен ли търсиш, вълчане? Ами, теб търся, защото ми се струва, че си много вкусна. Да, аз съм една много хубава питка. Значи си хубава, казваш. Да, аз съм една хубава питка.